Хора, ще ви покажем как да направим помпони. Имаме тук малко резах от течки. Аз голема турбичка нямам малки. И за тук трябва ми още половинка. И ще продължим. Или сте деца, или такова. Няма значение. Нека да продължаваме. Правим, режем. Режем. Това е лесно на мене. И за това знам как да направим помпони. Ето. И слагам Нико тук. Продължаваме. И още малко ще е готов единият помпон. Продължаваме. Мама ни позволява да правя букуци. И след малко ще... И така. Продължаваме да правим. Айде бе. Тук малко ми е тупа ножицата. И за това. Ето. Малко по-голям. И това ми остава. И почваме да правим първия помпон. И оттам продължаваме втория. И ако сте мажоретка, пишете долу в коментарите. Ако сте мажоретка. И продължаваме. Продължаваме, защото бърза малко, защото няма много батерия. И за това. Ето половинката. И решим сега това. Защото е много дебеличко. А защо? Добре, айде, режем до тук. Нали е по-малко. Ето. И сега взимаме, правиме така. И трябва да ги правим равни. Да ги правим много големи. Искам да кажем. И късаме от тези, които са много големи. Късаме, ето така късам. Малко пауза направих, защото ти до туалет. И взимаме този. Добре. Ето, знам, че са ползни моите. Не да можем. Правим с майкачета. И решим. Продължаваме да... Само се страхувам да не се режем. Много букуци направих, мама ще ме оттепи. Тук трябва да режем. Ето хора. Режеме. И ето. Стават помпони. Сами трябва тикс. Ето го тиксов. Много и малко вътре за това. Може да не ми стигне. Ако не ми стигне, утре ще се прави другото. Чакай бе! Това го намирам, защото ги изгубих.
защото знам, че е малко тишина. Айде бе. Не знам. Не стане помпона ми. Ето тук някак го намирам. Тук го режем. Ето. Добре. Лепваме хора. И раздявам света ми го стана. Аз нали знам как се прави помпон. Ура! Получи ми се. Аз съм един. Иначе се научих. Научих се. Така е, когато е умен човек. Чакайте. Попейка. Сам. Най-добре. И ето. Тук пробвам. И ето как стана. Първият ми помпон. Се го слагам тук. Поне е хубав. И продължаваме с втори.
Виктория! Добре. Така ми се мързи хора. Право много ми се мързи. Знаете ли. Право ужас. И другия. Тук не ще справя. Искам да се замървам нещо. И тук ми е скучно. Аре да продължаваме с нашата работа. Добре. Аз много бързо режем и отвървят. Тук май намерих нещо. Добре. Ето. Ако правите, как беше, ако гледате Лейди Даяна, пишете вдолу в коментарите. Ето. Правим го. Ето. Този го слагаме. Така. Как правим? И спаси. Пей ми се на Лейди Даяна песня. За това. Хора, иначе, ако знаете как да правите помпони, пишете в коментарите. Ето. И така. Ето. Продължаваме с помпоните. И чакай да видим колко процента ми стана. Хора, много ми се държи тази батерия. Имам 11%. Добре, нека да бързаме, защото трябва да бързам. И да си легам, защото утре аз не съм на училище. Защото съм болна. Още там. Хора, вие ходили сте на джамбол? Ако ходили, дайте лайк и в кампанката. Добре, нека да продължим.
за да знаете, че още малко ще се дойде Стефани. Стефани от Гърция. Преди малко се говорихме, правих помпони и така. Иначе много ми харесва, ако ви харесва, не знам. И като ще дойде Казан, ще направим видеоклип с нея. При баба и на рожден ден ще сме на ресторант. Да. Много ви обичам, че ми харесвате моите видеа. Много ви обичам. И така. Добре. И хора, обещаваме. Просто ви обещавам, че ще направя видео. Хелоуин не мога да направя видео, защото, съжаление, много съм болна. И така. И връщаме го за малко. Много е лесно, хора. Първо много е лесно да правиш помпон. Ама ако искате много листа, много, трябва да ходите при левчето и да си купите чували. И това е. Ето. И взимаме се още малко тук. Още малко. Айде. И така ли му трябва? И да продължаваме още. И всеки път трябва да правя помпони за моите мажорейки. Аз съм капитана на упора. Като ще дойде Стефи, тя ще ми взима мястото, за съжаление. Тя ще ми го взима с мажорейките. И хора, за съжаление, че зимата може да тренираме с полички. И за това реших, ще видим нещо. Апа. И ще видим там. Много съм уморена от тази работа.
приятелките ми пишат ви как си. И аз си казвам лошо ми. Приятелката ми казва как така ти е лошо, няма ли да дойдеш на училище? И аз казвам не. И казвам и чак ще дойда на петък на училище. Тя ми казва чак петък и тогава сме събота. И аз си казвам и така. И така правим и работа. Айде да правим. И така. Режеме това, правим попоните и правя ви чао. Там. Бърза. Защото ще ми падне батерията. Хора, добре. Искам да ви питам нещо. Но, къде учите? Задължително пишете долу в коментарите. Къде учите? Къде? Така. Ето. Ето. Така. Така. И така. Така. Го режем, продължаваме да го режеме. Продължаваме, май става същото размер. И готово, хора. Това и само става да го оправим. Това за съжаление не е хубаво. Върваме го, това е задължение. Ще слагаме. И така. И продължаваме да режем. Добре, трябва да се вади. И тук режем да се начин. Косичка. И само го мирим, няма да го късам. Спокойно, хора. И ето са на равните. Хора, разтворих абсолютно всичко. Май няма да ми го ставам. И така. Правим го сега. Другия, за съжаление, не го правя. Ето, слагаме го.
И така. Там трябва пак да реша. И направим наравно. И продължаваме. Какво? Дето да видя? Не. Не. Тут ми трябва още малкичко. И реж ми. Преди малко да режа. Малкичко. Малко. Мялко. И толкова. Да. И толкова. Ама толкова ти кажа. Нема му. И продължаваме с късането. Аре бе. Трудно е. Просто ви казвам. Много е трудно. Не е трудно. Просто много ти прави да се уморина. Сега, като ще приключим, направо си лягам. Той е тъмно вънка. Тъмно. Ако гледате това зад, това ни е печката, която ни прави топличко. И след половин час трябва да пия сироп.